Нали не ми се вижда адрес? Не. Дойде ми пратката от Тему. Тия пачове са, защото бях на 2 поредни рождени дни. Гледам да не пазарувам супер много от там, но пък има неща, които просто са изгодни. И първото, което си взех е 2 калъфа. Маля, много яки цветове. Перфектен. Следващото, което си взех е мигли. Такива половинки. Защото отскоро като нося по-тежък грим си слагам и мисля, че много яко седат. Разбира се, лепилото съм си го взела от Лили, няма да рискувам. Следващото е ето тези силиконови пачове, които трябва да блокират мимиката и да нямате бръчки. Не съм сигурна колко ще съм редовна с това, но ще се опитам. Знам, че тук ги продават доста по-скъпо. Ластици май бяха 1 левче, бяха много добри. За финни коси. Следващото, за което страшно много се вълнувах е ето това. Палитра, плоска четка за грим, такава шпатула за фондютен. Не знам дали се вижда. Ще изслагам вече така фондютена с шпатулката. Чаквайте. Какво да ви кажа? Здравия разум не е надделял. Сега ще ви покажа какво има тук. Така, както казах, здравия разум не е надделял и вижте какво съм си взела. Взела съм си очила за... Вижда ли се нещо през тях? Бе, не, то нищо не се вижда. О май гош. Исках да си взема очила за фотоепилатор, въпреки че знам, че домашните фотоепилатори няма нужда да носят очила. Аз все още нямам фотоепилатор, но бих искала да си взема и си взех тези очила, защото мислех, че през тях се вижда. Ма стана толкова добра, че са затворени очи да си ги правя. Сета. Така, следващото ето тези сладички щипки. Си слагаме четките за зъби в тях, като пътуваме. Един е такъв кълъв за камерата. Това ли е? Това ли е доста скромно. И така, това беше.